Оказва се, че парите от Русия раздвижват пазара на имоти в Видинско, а местната власт насърчава ромите да заработват от милостиня. Кои са така наречените нови инвеститори, как държавата ги мотивира да имитират бедност? Миролюба Бенатова представя трета част от професия Просяк. Вижте отказ. Какво снима? Снимай! Гледай! Тази жена, която ви показахме да проси пред магазин в Гьотеборг, и този мъж, когато също снимахме в Швеция, се оказват семейство. Те са от видинското село Дреновец, разследвани са за лихварство и според наши източници водят групи за просия в Швеция. Защо не ми снимаш къщата в България, миличка? Отиваме да видим къщата на Надежда и Христо, както ни съветва самата Надежда. Там откриваме снахата. Защо да живеем в мизерия? Заминават ли хора с тях да просят и после да им връщат парите за транспорт? Не. А тя си... какво се занимава? Христо ли? По чужбина и той ходи. Ма какво прави? Какво прави? Де да го знам какво прави? Не, няма такъв лихвар. Не, няма такъв лихвар. Тук имаше, за един се говореше, че е лихвар. Имаше разследване срещу семейството, срещу съпругата му и на финала стигнаха до съда и на съда всичко отпадна. За кмета на община Ружинци просията е приемлив начин селото да живне. Кражбите намаляха. И се радвам, че тия хора работят и ако заминат пак да работят, е още по-хубаво. Работа ли? За мен просията е работа. След като ние не можем да им създадем работа тук. Господин кмете, вие сте представител на държавата, да, и на властта. Да, представител. Какво значи това? И вие ми казвате, че държавата единственото, което може да направи, е да ги изпрати в чужбина, да просят, така ли? Не казвам, че държавата да ги изпрати в чужбина, никога не съм казвал такова нещо. Значи просто казвам, че ние не можем да създадем работа на тези хора. Аз се радвам, че те изнасят парите на ония хора и ги внасят в България, ги внасят. В село Дреновец пазара на недвижими имоти е раздвижен. След горбет за милостиня в Швеция, роми масово купуват стари къщи. Защо не е ли нормално да има някаква къща? Това къща ли е? Кажи кога си е купил, он ден е купил тая къща. Не, не са ходили там. Си купи тая къща? За 9000. Лева. Тази къща. Да. Тия 9000 лева, от кого ги изкара? От Русия. Дома, щом се купуват, значи това е добре. За просиците като новите инвеститори, закупеното влияние и мълчаливия страх на останалите. Тази неделя в Диков. Разбрали!